Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов, казвам здравейте на моя гост Георги Вулджев, икономист от експертния клуб за економика и политика. Здравейте, господин Вулджев. Здравейте. Днес очевидно ми е много русофилски ден. Ще бъда кръстен от някои наши зрители пак за пореден път, защото аз съм ту агент на Мосад, ту съм сурсоид, ту съм американски такъв, нали, продажник, ту съм купейк. Така, и тъй като днеска ми е явно проруски ден, ще си говорим с вас за тъй наречената альтернатива на Запада, альтернатива на G7, организацията БРИКС. Е, така, доста добре сте диверсифицирал портфолиото. Все още не ме подозират в проафрикански симпатии, но може би скоро... Сега е възможност. БРИКС да, се пак включва африкански. Да, Южна Африка. Там е името. Бразилия, Русия, Индия, Китай и са е от Саут Африка, Южна Африка. Така, да. Ето. Така, и альтернативата. Альтернативата на Запада в лицето на БРИКС. Обединяващ страни с огромно население и с растящи икономики. Mm-hmm. Някои от тях вече доста мощни, например Китай. Да. Но не само Китай. Да. Сигурно Китай и Индия така са доминантните от икономическа гледна точка, а и от гледна точка на население. И то само тези две държави заедно имат над една трета от... или приблизително една трета от населението на цялата планета. И съответно имат огромен икономически потенциал, който все още, нали, не си е стигнал максимума, както, нали, по-развити икономики, като тези в Западна Европа и Северна Америка, може би вече са си стигнали максимума на потенциала на икономическото развитие. Икономики като Индия и Китай в известна степен все още имат накъде да се развиват. Също се отнася, нали, за другите сега страни членки на БРИКС, както по-старите, така и тези по-нови, които сега се включиха. Като цяло, това, което се случва в момента, е наистина доста важен исторически процес, който така... БРИКС първоначално, когато се сформира, още това беше през 2008-2010 година, тогава бяха първите такива срещи, тогава по-скоро не беше... И със право не беше прието супер насериозно като сериозен геополитически блок, защото те тогава нямаха и причина да са сериозен геополитически блок. Още повече, просто... че между двете най-големи страни в БРИКС съществуват сериозни напрежения. Имам пред Китай и Индия. Да. Най-големика имам пред като население, а пък да, и като економики, защото Русия е зад тях вече. Всъщност, то като се загледаме в историята на най-трите доминантни държави в БРИКС, със сигурност Китай, Индия, Русия. Mm-hmm. И то, като се загледаме исторически, тези държави, то е малко странно как точно те трите се обединяват в един геополитически блок, защото те в контекста на Азия исторически всъщност са по-скоро конкурентна позиция една спрямо друга. Може би въпросът, който съм задавал, е отговор на въпроса. Ситуират се заедно, въпреки големите противоречия между някои от тях, именно като алтернатива на западната доминация, да, в която пък западна доминация водещи Съединените щати. Да. Така както казах, те първоначално нямаха причина всъщност да са наистина някакъв по-спутен геополитически, дори търговски блок, защото тогава нямаше сериозна разделителна линия, която за първи път се появиха между тези държави и Запада в лицето на държави като Америка, Канада и всички държави от Европейския съюз на практика. Тук можем да добавим и Япония, още някой друг. Да, и Япония също, и Южна Корея, те доколкото те поддържат така по-близки отношения с САЩ. Но сега, че след войната в Украина, всъщност се появи такъв повод, и той не е, че на тези държави им пука за конкретно войната в Украина, а по-скоро им пука за това, което се случва, което САЩ и Европа направиха по отношение на санкциите, и особено що се касаят валутните санкции. Нещо, което още когато бяха наложени тези санкции в първите дни на войната, доста икономисти предупредиха за него, е, че много други държави, които нямат никакъв интерес в тази война, но големи световни икономики, като Китай, като Индия, може въобще да не им хареса начина, по който западните държави, особено Америка, използват валутите си. Защото това, което направиха тогава,
е, че те на практика замразиха изцяло валутните резерви на Русия. До такава степен, че нали, тя за известно валутните време... резерви в долари и в евро. Да, в долари и в евро. А те повечето валутни резерви на Русия бяха в долари и в евро. Да. Тя Русия се беше... И злато, разбира се, има, но... Да, да, Русия се беше опитвала всъщност така да си намали през последното десетилетие валутните резерви в долари, да ги прехвърли повече в евро и също до някъде бяха изненадани, че от Европейския съюз беше толкова остра реакцията в това отношение. Но това, което се направи, и то почти веднага, да замразиш валутните резерви на дадена държава, на практика означава, че ти канцелираш своите задължения към нея. Защото тези валутни резерви, една държава, която си държи някакви резерви в чужда валута, тя на практика, държавата, в чиято валута са деноминирани тези резерви, има задължение спрямо тази държава, която държи тези резерви, в случая Русия. И те казаха, че Европа и Европейският съюз, еврозоната конкретно, що се касае валутните резерви в евро, и САЩ казаха, че едностранно на практика си прекратяват всеки задължения, те са замръзени, ние не ги признаваме. Тези може би трябва да обясним на зрителите, които не са икономисти, какво означава да си държиш валутен резерв в долари, защото някой може би си го представят като това, че Русия са натоварили два самолета с долари и са ги изнесли в Съединените щати. А те всъщност са купили държавни ценни книжа от Съединените щати или от Европа. Основно, да. Да, разбира се, може да държиш и самата валута, но става въпрос за... Най-обикновено става въпрос наистина за държавни ценни книжа, деноминирани в определена валута, деноминирани в евро или деноминирани в долари. И в един момент тая държава ти казва, ми ти хубаво, те са твоя собственост, обаче ние ти ги блокираме и ти не можеш да ги използваш. Ами те, да, и те, когато го направят това, те направят ефективно изчезват тези валутни резерви. И то това е един от големите проблеми на това да имаш валутни резерви деноминирани в друга валута, че тази държава, която имитира тази валута, тя може всеки момент, теоретично, едностранно да реши, че няма да ти признава тези резерви и те просто изчезват, буквално, почти. Това ли е причината или една от причините към БРИКС да поиска да се присъединят, да речем, страни, много богати страни, от Персийския залив. Там е и Саудитска Арабия, там са емирствата, да. Отделно за Иран е ясно. Изцяло това е причината, на нито една от тези държави не им показва самата война в Украина. Те и това даже от самото начало те експлицитно го казват. Вижте, нас не ни интересува тази война и ние искаме ако можем да продължим да не ни интересува. Това Китай го казаха, Индия го казаха, Бразилия го казват експлицитно. Това си е нещо там между Русия и Украина, нас не ни интересува и те не искат да бъдат намесвани. Но начина, по който се използва американската и нали, европейската валута в този контекст, притесни тези държави, защото това означава, че те във всеки един момент, в който се окажат примерно несъгласни на политиката и на Китай спрямо, да речем, Тайван, или пък на Индия спрямо, да речем, Пакистан. Пакистан има доста близки отношения примерно с САЩ. Или пък... Там е малко объркано. Там да е сложно, да, но... Пакистан беше близък с САЩ, но сега май е по-близък с Китай, пък Индия беше близка с Съветския съюз и Русия, ма сега май не е толкова близка, е по-близка с Щатите, да, въобще... Да, без да навлизам там блатата в Централна Азия, да. Сложни са отношенията, но всяка една от тези държави има легитимно притеснение, че в един момент много от тях водят агресивна външна политика, която не е по принципите, по демократичните принципи на САЩ и на Западна Европа и съответно те са притеснени, че във всеки един момент, а понеже доминантната глобална валута сигурно е долара, на второ място е еврото, всеки един момент, ако тези държави, особено САЩ, нали, решат, че не им харесва политиката, която те водят, било то всъщност вътрешна, било то външна, те могат да решат да им на практика изтрият валутните резерви, огромната част от валутните резерви. А има ли друг елемент? Всъщност, чрез доминацията си на световните парични валутни пазари, тя доминация не от вчера, тя вече на почти 100 години, ще станат американският долар, фактически си осигурява на Съединените щати едно огромно конкурентно предимство. И в една епоха, когато Китай, но и други държави,
се опитват да... Те не само се опитват, те реално променят мястото си в световната икономика. Да. Някога Съединените щати след Втората световна война произвеждаха над 50% от световното промишлено производство. Говоря за промишлено. Но и селското панско е голямо, но промишлено. Сега този дял е паднал на 20%, ако не е под 20%. Страни като Китай, като Индия, но и Индо-Китай, а и други страни, в същото време, които бяха с някакви си там 1-2-3%, сега дърпат напред. Та въпросът ми е следния. Не е ли това също част от причината? Опита да бъде избутан долара, който дава конкурентно предимство на Съединените щати, и да започне търговия с други валути. И в тая връзка. Какво стана с тая прословута идея за някаква валута на БРИКС, която от години се обсъжда и сега трябваше уж тази година да тръгнат да я реализират? Това, което казахте за факта, че долар дава конкурентно предимство на САЩ, то това със сигурност е така, но всичките издържави доста дълго време нямаха сериозен проблем с това конкурентно предимство и даже Китай до съвсем скоро имаше ползи, не даваше, да, имаше сериозни ползи, защото те всъщност намериха начин как да се възползват един вид от това конкурентно предимство на САЩ. Китай ги устройваше те да са вечният износител към САЩ и нямаха претенции да се опитват. Те даже целенасочено си обезценяваха валутата години наред, именно за да не стане твърде доминантно, да не започне да конкурира долара, защото това тогава... И за да изнасят по-евтино. Да, именно това би ускъпило техния износ и съответно би им попречил да изнасят толкова много. Тоест, силата на долара много дълго време помагаше и на китайския износ да е по-конкурентен. И те бяха напълно окей с това. Но сега вече със сигурност се притесняват от факта, че САЩ наистина много агресивно се възползват от това конкурентно предимство и се опитват да им пречат всъщност на търговските потоци. Доларът, от гледна точка на Китай, вече вместо нещо, което им помага да правят по-лесно търговия, те започват с мисля, че е нещо, което по-скоро започва да им пречи. И затова вече търсят някаква алтернатива. Що се касае общата валута на БРИКС? Това е нещо, което наистина е почти цяла митология, легендарна концепция вече, защото то още от самото начало на сформирането на БРИКС, нали, това се тиражираше като идея. Сега отново се повдигна, нали, може би вече малко по-сериозно, но аз продължавам да съм скептичен. Защо? Защото първо общите валути, очевидно виждаме от опита на еврозоната, аз съм критик на, доста голям критик на единствената по-настоящен функционираща обща валута, и виждаме, че дори в Европа, сред икономики, които макар че, нали, имат сериозни разлики помежду си, сигурно са по-близки. Нали, тези държави, които са в еврозоната и политически, и икономически са по-близки като модели и на управление, и на стопанство. И като икономически връзки, защото, извинявайте, отколкото на Китай основния износ е към Съединените щати и Европа, не е към Индия. Именно, и на Индия също. Тоест... Дори в Европа, където държавите са много по-близки, във всяко едно отношение, помежду си, в сравнение с държавите от БРИКС, които са буквално разпръснати из цял свят на различни континенти. Виждаме, и имат сравнително скромен обмен помежду си. Да, виждаме, че обща валута не функционира добре въобще. Още, нали, това ни показва, че между толкова различни държави, като Китай, Бразилия, Аржентина, Саудитска Арабия и Русия, ще е почти невъзможно да се направи нещо, което е функционално дори на нивото на еврото, камо ли да е нещо по-добро. Тоест, в най-добрия случай те ще направят обща валута, която е по-лоша от еврото. Много по-лоша, най-вероятно. И това е дори ако някакси успеят да преминат през всички премеждия до създаването на общата валута. Защото наистина, че общата валута означава всичките държави да имат обща централна банка. Знаете, аз това дори не мога да си го представя как би функционирало на практика. Аз не мисля, че и те могат да си го представят. Много различни като политически системи. Индия, каквото и да се говори, но е демокрация. Китай режим е авторитарен. Да, разрешиха пазарния и така нататък, но една управляваща партия. Бразилия е трети пример. Саудитска Арабия пък съвсем четвърти. Южна Африка пети.
То просто, дори като се замисля, аз лично дори 5 секунди като се замисля, ми изглежда абсолютно нефункционално това да се случи. Не могат ли да започнат да търгуват по-усилено в собствените си валути, обаче без да минават задължително през долара като универсално средство? Точно това щях да кажа, че далеч по-практично и прагматично по-лесно за осъществяване е те да започнат така изцяло двустранно да избягват долара. Нещо, което те вече правят. Правят опитите. Да, правят опитите. Те го правят конкретно тези държави, които продължават да търгуват с Русия, те изцяло по този начин, Китай, Индия и Бразилия, в момента изцяло по този начин търгуват с Русия. Ще ми позволите ли тук да вметна нещо, тъй като вчера го четох с нощи. Да. В едно руско финансово издание, там разбира се, и финансовите им издания внимават много, когато коментират, но тъй като е специализирана материята, малко по-свободно коментират и правиха сметки, сега по памет ще ви цитирам, правиха сметки за търговски обмен с Индия. Тъй като Индия в момента е един от главните купувачи на руски петрол. No. Тъй като го купува пък с голяма отстъпка и затова така, ясно. И правиха сметки, че са се договорили за да минават през долара. Голяма част от сделките всъщност са в рупии, индийската валута. Русия получава рупии. И казва, за какъв си период последните, примерно, няколко месеца или една година, забравих периода, ние сме получили рупии на валутна равностойност 20 милиарда долара. Има и малък проблем обаче. Ние за това време от Индия сме купили стоки за 4 милиарда долара и 4,5 нещо такова. Остават ни над 15 милиарда долара в рупии. Да. И нямаме какво да ги правим. И отдолу в коментарите някой беше написал, как нямаме, бе, да бяхме купили индийския космически комплекс, поне да не се излагаме. Те казаха на луната, ние се разбихме. Но това в рамките на шегата. Тоест, ето, виждате ли какъв проблем се появява, ако търгуваш така, пак нямаш достатъчно търговия, иначе равностойна търговия с тази страна. Да, и сега тук, нали, се създават трудности от гледна точка на това, да, нали, примерно, те трябва защото като да вземеш долара за долара, можеш да купиш и от Южна Африка нещо, и от Мексико нещо. Да. Те съответно трябва да... Това, което ще е най-практично е... И те най-вероятно до някаква доста голяма степен го правят в момента. Сега не съм се заглеждал в точни числа, но нали, аз ако съм... Нали, ако се занимавах с това, по този начин бих го правил от страна на Русия, е да прехвърлям тези рупии, излишни юани, най-вероятно в злато и оттам за всички останали държави. А не го ли правят Русия? Твърди се, че Китай, правят, Русия, правят, Индия и други страни степен. От години вече трупат. Те даже Русия сключиха няколко договорки с редица африкански държави за суровини, суровинни обмен да изцяло в злато да се плаща. Съответно, до голяма степен се прави вече. Това, което може би могат да измислят е като някакъв вторичен стандарт да си въведат помежду си именно във връзка с този излишък, който се появява от определени валути, особено за някои държави. Може да измислят как да се въведе някакъв точно вторичен стандарт или просто да кажат за еди какви си неща, за еди какъв си тип стоки, всички помежду си ще използваме злато. Така договорка е възможна практично, ако решат да го направят. Това не е играли твърде много цената, обаче, волатилност. Тоест, как може да струва 2000 долара, така може и 1000, така може и 3000 само след един месец. То играе, но пак е по-практично, отколкото... Да, волатилността е казус, но сега вече, когато доларът въобще не е толкова атрактивна опция, нали, не, ти така не че нямаш, понеже да. Вече долара го няма като опция, не изглежда толкова зле в този контекст. Иначе преди 5 години, нали, преди войната, не го правиха, именно защото е непрактично тази гледна точка. Дайте просто долара ще минем. И като заключение, тъй като трябва да приключваме? Ще спомена накрая и друго нещо, което е важно от гледна точка на чисто технологично как се случват тези неща. Вече и Китай, и други държави работят върху Central Bank Digital Currencies. И това от чисто техническата страна на нещата. Обяснете го на български, аз ви разбрах, ама...
Дигитални валути на централните банки, те позволяват, особено що се касае такива транзакции между различни валути, те позволяват, намаляват страшно много разходите, транзакционните разходи при такива, при обмен на много различни валути, правят цялото това нещо да търгуваш в много различни валути, го правят много по-евтино. И го правят много по-ефикасно. И то това е най-сериозната конкуренция спрямо глобалния доларов стандарт. Не толкова, че според мен поради чисто практически съображения не виждам как ще имаме обща валута на БРИКС. Аз просто не виждам как ще се разберат политически. Георги Вълджев от Експертния клуб за икономика и политика беше мой гост. Благодаря ви. Аз благодаря.